И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем напълно свободни в земята си, там, гдето живее българинът – България, Тракия и Македония. Това е само малка част от емблематичните цитати от Апостола на свободата – Васил Левски. Васил Иванов Кунчев има много имена и прозвища, но с две остава в историята – Левски и Апостола. Той е роден през 1837 година в Карлово. Рано остава без баща и върху него ляга грижата за изхранване на семейството. Левски учи само 3 години в Карловското взаимно училище и под влияние на Войчо си става манастирски послушник. Васил пристига през 1862 година в Белград и постъпва в първата българска легия. Тук той получава не само своето бойно кръщене в сражение с турския гарнизон в града, но и името Левски. Следва работа на учителското поприще, участие като знаменосец в четата на Панайот Хитов през 1867 година и във втората българска легия. Близо 10 години останали в историята като комитетското десетилетие, емигрантските кръгове организират и изпращат чети в страната. Сформират легии и доброволчески отряди, но без успех. За целта през декември 1868 година Левски заминава от Букурещ за Цариград и оттам предприема първата си обиколка в България. Нейната цел е събиране на информация за реалните политически настроения на българите. Завърнал се в Букурещ, Левски не губи време, а подготвя втората си обиколка, която започва през май и приключва през август 1869 година. Посещавайки редица селища в Северна и Южна България, Апостола намира много съмишленици сред младите учители, търговци, читалищни дейци. С тях той създава първите революционни комитети в Плевен, Ловеч, Карлово и други селища. За кратко време успява да създаде нещо, което никой друг преди него не е постигал. Да изгради широка конспиративна комитетска мрежа, която се заема сериозно с подготовката на въстание. Така се оформя вътрешната революционна организация. Изграждат се и конспиративни канали за връзка с емигрантите в Румъния. Според Левски, освободителната борба има за цел с една обща революция – да се направи коренно преобразование в сегашната деспотско-тиранска система и да се замени с демократска република. Той ясно заявява, че трябва да се постигне съгласие, братство и съвършено равенство между всички народности в бъдещата българска държава. В края на 1871 година и емигрантите, групирани около Любен Каравелов, и вътрешните дейци, ръководени от Левски, достигат до извода, че трябва да обединят усилията си. През пролета на 1872 година в Букурещ е проведено общо събрание, на което са изработени устав и програма и е избран Каравелов за председател на БРЦК. На 6 февруари, 18 февруари по нов стил, 1873 година Апостолът на българската свобода е обесен край София. Значимостта на Левски става ясна от кризата, в която изпада революционната организация след гибелта му. От друга страна, пророчески са думите на заместника му Атанас Узунов. Левски е обесен да живее свободата. Последователите на Апостола продължават делото му и само 3 години след неговата смърт се стига до Априлското въстание, а от тук и последвалото освобождаване на България. Васил Левски, като един от най-известните национални герои на България, е източник на вдъхновение и неговото име често се използва за наименуване на образователни и други институции, не само в България. В град Тараклия през ноември миналата година се откри младежки център с името на Васил Левски. Пожелавам на всички здраве, мир и благоденствие. Я съм напълно уверена, че българите в Молдова, както и българите в България, заслужават и ще имат общо европейско будуще в Европейския съюз.
семейството, което всеки се чувства сигурен, уважан и способен да изгради щастлив живот. Откриването на младежки център в Тараклия се състои през 1 ноември. Този ден в България е честван като Ден на народните будители, които създадоха българското възраждане. Често пъти казват, че на този празник отбелязваме история, минало. Често пъти казват, че на този празник трябва да помним имената на Паисий, на Левски, на Христо Ботев, на Раковски, на Славейков, на българските революционери, на българските книжовници, които през далечни векове назад във времето, още от 17 век, започнаха своето свято дело да върнат един народ в политическата история на Европа, да има своя държава, свое самоопределение, своя идентичност и свое бъдеще. Но позволете ми, уважаеми дами и господа, към историята да добавя още нещо. Днешният празник, Деня на будителите, е празник на нашето съвремие и на нашето бъдеще. Празник на нашето съвремие, защото на този ден ние се покланяме пред всички онези, които пазят познанието за българската история, които разпространяват знанието за България с много любов, с много себеотдаденост. Български учители, хора на науката, на образованието, обикновени българи, които носят малката ни, но изключително красива страна в сърцата си, милеят за нея и разпространяват красивата приказка за България по целия свят. Днес ние отново се намираме в град Тараклия. Тук чудесни хора, замечателни събития произхождат и днешното пътуване именно вашия младежки център Васил Левски. Разкажете за този център. Кой има тук интересно? Кой има как да иди тук при вас? Първо искам да кажа, че центъра ни е открит не отдавно, ноември миналата година. Тоест имаме няколко месеца, даже година нямаме за съществуване, но вече сме много активни. При нас идват много често деца, младежи. Повече ние предлагаме услуги и програми за младежите, които са от 14 до 35 години. Но повече се ползваме на интерес от подростките, от младежа до 20-25 години. Повече те е. Работим на това да привлекаваме и другата младеж, които са мъничко по-възрастни, да участват в нашите програми, да участват в нашите мероприятия. Какво ни предлагаме на децата, какво ни с тях правим? У нас са планирани различни тренинги, провиждаме на различни тематики. Това може да бъде на професионално направление. Изучаваме, им разказваме, показваме какво е мое да бъдем. Организираме екскурсии на младежите в различни области на професионални направления, за да могат, когато им доди реди да избират, макар да имат някаква почва, някаква информация какво да правят и какво е представляват професията, на тяхното бъдеще професия. Също предлагаме различни тренинги за персонално развитие, личностно развитие, където децата се разкрепостяват, начават да вярват повече в себе си, се учат как да выступават, как да говорят, как да се ведат с другите деца и младежи. Но освен обучение, такова неформално обучение, ние провиждаме развлекателни мероприятия, такиви като вечеринки, да, пати, правим зимъска, сега лятоска. Освен това, правим на децата мастер-класове, тоже тематически, да, има деца, които обичат нещо да си правят, да изготовляват. За 1 март сме правили мартинички, сме се събирали и правихме мартинички. За Пасха също пак нещо. Други тематики, нейрографика и много различни тематики. И всяко едно дете, всяко един младеж, младо момиче или лапи, довада на това мероприятие, което му е интересно на него лично. Да? Някой обича да твори нещо, довада на мастер-клас. Някой обича нещо интересно да се развивава или да изучава как да пише проекти, ще дойде на тренинга. И също на въходните ние провиждаме също тук, той е център открит и въходните. Децата довада да погледат кино, да, на голям
може да кажем, като екраните. Проектираме филми, събираме, гледаме кина, полезни, интересни и след това ги обсъждаваме какво полезно е дело за себе си, как би ти поступил в ситуацията на героя и така. Това е повече психологични филми? Не, но всеки един филм има някаква цел. Нали така? И ние подбираме то филм, който ще бъде полезен за младище. Да се учи, например, да бъде силен или отговорен, или напротив, да бъде мек, по-уступчив, зависимо от ситуациите. И този филм може да демонстрира и обучава, може да се каже, такъв под контекст. Много красива това сграда, където се намира младежки център. А вие имате непосредствено участие към той. Разкажете, как се появи тази идея да организирате, да откриете този младежки център? Да, добър ден. Добър ден, наши многоуважаеми телезрители от Гагаузия, от район Тараклия, от други райони, където гледат ГРТ по Република Молдова. Много се радвам, че днес вие сте тук в Тараклия, в младежкия център Васил Левски. С този център ми действително много се гордеем, защото много труд беше тук сложен за тази сграда да стане такъва, както вие го видяхте днес. И има си свой принос не само аз, не само там администрацията на район Тараклия, не само отдела на економиката и на развитието, който написа проекта и го подаде чрез посолство на Република България, зам да финансират този проект, но и първо искам да благодаря на България, на нашите братя, на тези данъкоплателците, които плащат данъци и от тези пари осигуряват се такиви проекти в чужбина, по-точно в Република Молдова, в центъра, в Тараклия, в центъра, където живеят българите в Молдова. Това много важно ми е да усещаме помощта, която оказва Република България на бесарабските българи, които живеят тук. Вярваме, че тази помощ ще се увеличи и другите години, тази година и другите години ще има още повече проекти. Относно този младежки център, да, миналата година, като ви каза вече директорката, беше отворен заедно с президента на Република Молдова и с вице-президента на Република България, госпожа Иляна Йотова. Също в този ден и открихме паметника на Васил Левски, който пред сградата, вие сигурно сте го видяли. Това стана също една обща идея, инициатива на родолюбиви българи, които живеят не само в Молдова, но и Република България. Искам да отбележа и Асоциацията за развитие на българите Асоциацията на българите по света, да отбележа и кмета на Русия и други хора, които помогнаха за и паметника да стане. Чудесен паметник, един от най-хубавите изработки, не само в Молдова, но и в България, защото всеки, който идва, вика, че тук направихте един чудесен паметник на апостола на свободата Васил Левски. Младежкият център, също като ви казах, беше отпуснат пари с помощта на Република България. Много труд беше приложено тук да стане по такъв дизайн, като вие го виждате. Много хора са работили тук да го направим много бързо за децата. Все пак младежите, това е нашето бъдеще и ми трябва да направим всичко възможно за те да се усещат много добре и да се развиват най-накрая, защото в район Тараклия нямаше още такъв младежки център. Инициативата беше от администрацията на район Тараклия, зам да се направи такъв младежки център, който да обединява не само българите в град Тараклия, но и българите по район Тараклия. Идваха тук и младежи от други села, различни инициативи, в различни проекти участват. Това е много добре за тях да се развиват, да се общуват между себе си. Само за тях го правим това. Работата в младежки център е вълнуваща и разнообразна дейност, която има значителен принос към развитието и подкрепата на младите хора в обществото. Това е място, където младежите могат да се събират, учат и развиват своите умения в сигурна и подкрепеща среда. Ако правите тези тренинги, кого привличате? Ние сътрудничим и тесно с Младежки център за здравето, име тук, и СИДА. Ние с тях сътрудничим. И два пъти в месец специалиста
Той е психолог и врач, другия специалист, и доходят и провиждаме различни неформални тренинги с децата. И ти се ползват на популярност тези тренинги, защото ти са интересни. Има въпроси, дето им са интересни на децата, дето не могат пряко да ти ги зададат, или аз като не специалист не мога да отговоря точно така, както е нужно. Тогава ги приглашаваме и ти консултират, провиждайки тези мероприятия, дават и след това и някои си консултации на децата. Децата си, тъй като нас по-мъничко се учат, какво е това, що е това, кому е тук да се прави, и ние ги учим. Че ви можете да излявате с някои си инициативи, можете това. Сега, на сегашния момент, ние ги включваме в някакви инициативи, да, участвайки в някакъв проект, имаме инициативи и ние ги реализуваме заедно с тях. Ти ги ги издумуват, но с нашата помощ. Примерно сега има такава инициатива, като помагаме, благотворителна акция, помагаме на одиноки пожили ора, да, които са възрастни. Если човек е възрастен, той самичък, няма кой да му помогне в армани да му очисти, да тревилите да сбере, да изкопае. И ние време от време одим и помагаме на тези ора. Първо бях изненадена дали децата ще искат, защото ти дома не е много работа, ти мислих, че няма да щит. Но ти додеха и след това така си чувстваха удовлетворени, че направиха такова добро. И когато видя на тева ора възрастни, старички, дето нямат при тях ни деца, ни внуки, никой тук да една купица деца и весело, интересно, и още нещо вършат, правят работа. И децата видят благодарност от тева стари хора. И ти им порез. Викам, ще одим ли пак? Да, ще одим, канитина, викайтина. И одим, помъничко одим. Не всегда всичките му от, иногда 10 души ждут, иногда 5 ждут. Виждаме, че много активно тук работят с младеща. Почти всеки ден има различни действия, активности, които тук се проявляват, работят с младеща, участват в различни конкурси. Даже да нямат подготовка, но все пак участват и печелят различни места. Може не първи, но все пак най-главното е участието на младеща, да бъдат заети с нещо, да не бягат така по улиците, като беше едно време. Искаме такиви младежки центрове да станат по цяла Молдова, навсякъде да има да бъдат подобни сгради, защото много се оплакват други населени места, които идват и виждат какво направихме за младежите тук в район Тараклия и искат все такиви центрове да има и на други населени места. Още веднъж благодаря България, защото да не е Република България, нямаше да стане този център тук в район Тараклия. Васил Левски, много известен човек, не съдя в България, не само в България. Разказват ли тук нещо за него? Като забелязахте, тук има даже изложба за Васил Левски и всичко, което свързано с него. Всички празници, които се отбелязват за Васил Левски, ми тук ги правим, и полагане на цветя, и различни тематически мероприятията заедно с децата. Учителите тук провеждат различни лекции, свързани не само с Васил Левски. България е богата и слава Богу, че има хора, исторически личности, които направиха тази държава да бъде свободна, и за тези личности тук в този младежки център постоянно се приказва. Една от основните функции на младежкия център е предоставянето на образователни програми. Те включват различни курсове и семинари, насочени към развиване на лични и професионални умения. Консултанти и психолози работят с младежите, за да им осигурят необходимата подкрепа и насочване. Елена, разкажите, какво правят тук децата? Тази стая се нарича работилница, където децата се избират, творческите деца, които им харесва да изготавляват нещо, да, примерно за някакъв празник, за 1 март мартинички изготавляват, ако и за друга традиция някаква, например, масленица, руска традиция, прави маслинични куколки и други различни, рисуват тук, нещо такова, изготавлят нещо творческо. Кажете. Светло, просторно, красиво помещение, тук какво правят децата?
Тази стая у нас предназначена за време провеждането, свободното, да. Не само тренинги да им провеждаме и обучение неформално, но и да се изберем да поиграем в социални игри. Да, и, тук ими изредени някои от тях. Повече се ползват децата, които обичат игра съвременната и мода, сега мафия тига обичат, много им интересно. Също много ми харесва играта Елиас. И има още една игра, която се нарича Без табу, обучаваща игра, но ние още не сме я провиждали. Има тук нужда за специалисти, такъв специалист като психолог, като врач-гинеколог, и който ще ответи, ще помогне на децата да разберат някои си работи по-полезно, по-професионално. И тази игра ние го запланирахме на другата неделя. Имаме тази команда ти всякваш довадат. На нашото то. Само си договаряме един и кога, на тях да бъде удобно, на нас да е удобно. И ти са открити, много са открити, сягаш довадата и провиждат тези мероприятия. Примерно имахме мероприятие КВН, районно, и също нашата команда от младежкия център участваха. Когато аз им предложих, хайде, кой иска да бъде в команда, аз не мога, не, много хора, айде, опитай се, пробвай, аз нямам способности, опитай се. И след това, когато да се готвихме за това мероприятие, когато выступях и получава море удоволствие, то вика, аз не знаях, че аз мога, да? То познава в себе си нещо ново, си разбрах себе, че аз имам такъв талант, да, мъничко актьорски ли. Или просто да си представя себе си на голяма публика. Това и не е леко, много тежко. Ти се справиха. Другото дете, момче, то така ми каза, а пък, викам, ти защо доваш, кой ти харесва тук? То обича тренинги, то сякаш дова, дъгато ними различни тренинги. То вика, аз искам да стана някакъв висок човек в моята страна. И синка нещо да направя обуво. И то детето е в 8 клас. И то вече сега мисли, че иска да стане някаква личност такова, на републиканско значение. Така. А как родителите на тези деца реагират и въобще мислят добро? Как се прави тук? Трябва да се учи да се прави добро. Родителите, да, са открити, често ми звънят или когато си срещнем, благодарят нас за нашата работа, за това, което правим, че децата са заети не с гаджети и телефони, а правят някакви други работи, нещо необично, необикновено, това, което давно го няма. Примерно същите екскурсии. Сме правили екскурсия в районния съвет с целта на професионално определение, където децата се запознаят различни отдели, икономически, повъншните работи, различни бухгалтери, финансови, с председателя среща имаха. И това им дава някакви други възможности. Разбира се, че родителите са доволни, че да, детето, когато отава подрослет 9-я клас, макар знае в кое направление да иди, да, в реалния клас или в гуманитарния. Когато има по-избор. Точно миналата година, на края на годината, в период на коледните празници, ми нашата асоциация за развитие на българската общност в Молдова донесохме на децата сладки подаръци за нова година, за Коледа. Много им беше приятно така да усетят вниманието от новосъзданата асоциация Арбом, за която подкрепя българската общност, живееща в Молдова. И продължаваме също да помагаме на младежкия център. Сега спечелихме един проект чрез българското посолство пак. Тук ще направим един също така медиен клуб, журналистски клуб, който ще работим с децата, да ги учим как да правят новини, как да снимат различни младежки подкасти. Виждаме, клипове. Че, клипове. Виждаме, че сега живота на младежта се повлява в интернет мрежи, става по-цифров. И искаме да помогнем на младеща с оборудване, за те сами да си правят клипчета, да си снимат новини и да си общуват за различни свои инициативи в онлайн средата. Мисля, че това много добре, и пак отново стана благодарение на посолството на Република България в Молдова. Не много време, повече от половина година. Вие можете да направите резултати и искат децата да идват тук?
Да, разбира се, че искат, защото многи... Кому и да ги запре? Кому и да ги запре? Ну, понякваш мърдила. Някой бувава такова, го мърди да дой. Иска, но майма мърди клад си. И трябва те, айди, идваш ли, ко става, защото нямаш и ония път или там, да. Някваш такова. А пък, но повече виждам интерес, защото тук децата се разкриват. В училището, да, ти си ограничен, ти си Петя Иванов ли, все. Ти си, има някакъв си бариер, може би така, да. Тук той... Открито си ще приемам и няма. За мен не ми е важно ти си отличник ли, двоечник ли, убаво ли се учиш лошо. Ти можеш лошо да се учиш, но да имаш друг талант, да бъдеш много добър, да бъдеш много внимателен, супер красиви работи да твориш. И това е тоже убаво. И тук ти се разкриват. А у вас има възможност да поощрявате тези деца? Да. Да, ние ги дипломираме и тази година аз практикувах това. Когато си завърши учебната година, ние с колегите всяко едно училище отидахме и отметихме нашите най-активните деца, които участваха в различни мероприятия, в проекти и с дипломи. Ги отметихме, им беше много приятно, неожиданно за тях. Ние им казахме, че ще бъдем и ще ги поощрим. И тим беше това неожиданно и приятно. Аз право разбрах сега от Сингата Тараклия, от всички учебни заведения, колко ги има тук, идват тук децата. Да, и от селата някакво ще приглашавам. И ние също практикуваме това, че изкарваме по селата с нашите услуги. Так, ако той може да се каже, да, изкарвахме. Бяхме в Алиперже, бяхме в Новоселовка с тренинги, Чумай, има проект с НПО Фарос от Чедир, ако сте чували. Има проект с тях на два района, Чедир и Тараклия. И прекрасно. Планираме да го реализираме сега през лято до есента. И не само с младежкия център. Вие знаете, че за последни няколко месеца асоциацията много активно работи също както и с младежта, така и с възрастни хора, с семейства с много деца, с самотни пенсионери. Подкрепяме училища, подкрепяме школа на изкуствата, подкрепяме спортни екипи. Така че ми работим заедно да помагаме на българската общност в Република Молдова да се усеща по-добре. Направихме доста много връзки с различни други български общности по Република Молдова. Включихме с тях асоциирано членство. Сигурдеем с това. И такава работа, която сега прави Арбом в Република Молдова, посветено точно за българите, които живеят тук, мисля, че още не е било никога така активно и хората това започват го усещат. Помагаме на хората, предоставяме към всеки месец на хора, които се нуждаят стоки с продукти по 500 кутии във всяко едно българско село. Помагаме с инициативи на мънички проекти на кметствата, на различни културни учреждения, да им помагаме с някакви финансови идеи, които те имат, и ми помагаме финансово, ги подкрепяме също така. Участваме в проекти, като ви казах, в посолството, което ги инициира посолството на Република България в Молдова. Доста много инициативи имаме, които ги правим не само ние, но заедно с нашите партньори. Младежките центрове играят важна роля в живота на младите хора, като им предоставят възможности за личностно и професионално развитие. В центъра Васил Левски, град Тараклия, помагат на момичета и лапита да развият своите таланти и да придобият нови умения и да изградят социални връзки. Да бъдем добри, да бъдем позитивни и взаимоуважаещи. Мисля, че това е най-главното. Да бъдем българи, това е най-важното, защото знаем, че българската общност, която живее в Молдова, е повече от 80 000. Надявам се, че това число няма да спадне, даже след сега върви, се броят хората, но вярваме, че българската общност ще остане на това ниво, даже ще се увеличим. Нека да се обединяваме за каузата, за българската кауза, да подкрепяме българския език, културата, история, традиция. Това е много важно, да се усещаме българи тук, макар че България се намира за 400-500 км от нас, но тук да съхраняваме всичко българско, защото повече от 200 години нашите предци
са донесли тук своята частица, своята култура, традиция на нас и те го спазваха и го предадоха на нас. Нашата задача ми е също това да го направим, да го предаваме на нашите деца. Правим го това и заедно вярвам, че ще направим още повече.